ако не бръкнат в джоба на всеки един българин, в буквалния смисъл на думата, няма как да вържат този бюджет на фалита. Защото тези хора, когато говорят за изсветляване на доходите, нямат предвид изсветляване на доходите им, с които строят хотели с водопади, а имат предвид изсветляване на хората, които продават зарзавати за по 100 лева на ден. Не ви ли е срам? Не ви ли е срам? Честно ви питам. Няма да се въздържам, госпожо Назарян, защото вие не знаете какво означава да живееш на село с по-малко от, да кажем, 500 лева на месец. Но вие на практика унищожавате нашия народ. Ние вземаме дълг, за да плащаме дълг. Времето, господин Костадинов. Времето, госпожо Назарян, на това правителство изтече. Благодаря. Ще започна с това, че бюджетът очевидно има огромен интерес към него от страна на народните представители. Залата е полупразна, една трета само от народните представители са тук, което е показателно за начина, по който огромната част от мнозинството гледа на приемането на този бюджет, като е на едно неизбежно и необходимо зло. Бюджетът е бюджет на фалита. Той има предвидени нови 21 милиарда лева дълг за тази година, с което, между другото, за идващата 26-та година, с което парите, които ще се изтеглят в рамките само на 2 календарни години, са повече от 40 милиарда лева. Това ще предизвика най-голямото задлъжняване в историята на Третата българска държава, откакто тя съществува. Между другото, направих си труда да направя справка за дълговете, които са теглени съобразно базовата дългова ставка към момента, в който са теглени в предишни периоди от историята на България, както от историята на княжеството, на царството и на Народната република. Дори когато България е била в състояние на война, по време на Сръбско-българската война, по време на Първата, Втората балканска, по време на Първата, Втората световна война, България не е задлъжнявала с 80% за 2 години. Дълговете, които в момента настоящото правителство трупа, са дългове, които имат за цел да продадат бъдещето, за да се откупи малко време в настоящето. Защото те много добре знаят, че времето им е обречено, времето на режима на водопадите приключва и е в интерес на истината въпрос на броени месеци това правителство да си отиде. И то може да си отиде по много болезнен начин, между другото, което водопадите в правителството много добре знаят. Знаят, че са обречени и точно поради тази причина харчат, с идеята да спестят малко време. Ден, седмица, месец, за година въобще никой не говори. Но какво ще се случи след това с хората, които ще продължим да живеем тук, защото една част от тези, които в момента са тук на банките, ще потърсят спасение в чужбина. Не, че ще успеят да избягат, но така или иначе ще се опитат. Какво ще правим ние обаче останалите? С дълг, който ще надхвърли повече от 100 милиарда лева. Дълг, който между другото няма как да бъде изплащан от нашата икономика, защото тя е в състояние на фалит, а в състояние на фалит, защото управляващото мнозинство заедно с ППДБ направи всичко необходимо да изнасили българската икономика, за да ни вкара на сила и незаконно в еврозоната. Нещо, което ще им струва много скъпо. Но лошото е, че ще струва скъпо и на целия български народ. Тъй като икономиката не може да извади парите, които са необходими, за да функционира бюджета поне още 12 месеца, това, което правят престъпниците в управляващото мнозинство и в правителството, е да се опитат да бръкнат в джоба на всеки един българин. За тази цел увеличават глоби, за тази цел въвеждат нови глоби, за тази цел включително и правят необходимото, за да може да утежнят още положението на дребния бизнес. По темата за СУПТО, която наистина министър Петкова не знае какво означава тази абревиатура, най-вероятно тя не е знаела и че е абревиатура, ние от ВЪЗРАЖДАНЕ говорим вече няколко години, защото това е стара идея. Още последният кабинет на Борисов искаше да я въведе тогава, но впоследствие се отказаха заради протести. Сега очевидно вече работата е толкова опряла ножа до кокала, че наистина няма друг вариант, защото ако не бръкнат в джоба на всеки един българин, в буквалния смисъл на думата, няма как да вържат този бюджет на фалита. И за това всъщност е толкова сериозен проблема с СУПТО. Между другото, преди малко, когато говориха Мирчев и Божанов по темата, хубаво е, че са сетили за този проблем. Аз преди една седмица бях в родното село на Ивайло Мирчев, в Крушари. И там хората, които се занимават с такъв търговски бизнес, са общо взето 3 човека. Нали? Те не са кой знае колко много. Един от тях ми каза следното нещо. Аз имам в склада си 10 зелки. Сега, за да мога аз да опиша тези 10 зелки, защото, както каза министър Петкова преди малко, трябва да се изсветлят приходите, съответно тези 10 зелки трябва да бъдат записани и за това нещо трябва да се въведе специален софтуер. Той каза на мене, това нещо ще ми коства, както ми осведоми човека, който ми поддържа касовия апарат, това нещо ще ми коства едни 1200 лева, които трябва да дам сега и след това допълнително пари за поддръжка. Аз каза, правя по 160 лева оборот на ден. Това ли ще изсветлявате, бе, госпожо Петкова? 160 лева оборот на ден, не ви ли е срам? И това са, между другото, огромната част от така наречените бизнеси в България.
Защото тези хора, когато говорят за изсветляване на доходите, нямат предвид изсветляване на доходите им, с които строят хотели с водопади, а имат предвид изсветляване на хората, които продават зарзавати за по 100 лева на ден. Не ви ли е срам? Не ви ли е срам? Честно ви питам. Сега, че Мирчев не е ходил, отговорете ми след това, искам да чуя вашето мнение. Че Мирчев не е ходил в родното си село, между другото го разбрах, защото питаха, викам, вие имате народен представител от тук. Те казаха ми да, ама той не е идвал от години при нас. Нищо, че е народен представител от Добрич. Въпросът е в това, че когато говорим за подобни проблеми, тук в Народното събрание има хора, които гледат като богове отгоре на случващото. Сега да, някакво супто, не знаем какво означава, ама няма проблеми, ще изсветлим доходите. А това, че ще фалират хора, няма да докарате до изсветляване на доходите, напротив, ще вкарате и малката част от останалия работен бизнес в сивия сектор. Или ще ги накарате да фалират. Защото в тези села или там малките населени места, въобще където има по едно-две магазинчета, тези хора на практика ще фалират. И това, което ще направят е, че ще започнат да продават в къщите си незаконно. Ще купуват и ще продават, ще се върнем дори в сферата на натуралната размяна. Това ще направите. Защото вие докарвате държавата до смърт. Вие ни връщате в каменната ера, разбирате ли? Вие сте заплаха за бъдещето, за оцеляването на човечеството. Става да не кажа на човечеството, ама и на човечеството си. Няма да се въздържам, госпожо Назарян, защото вие не знаете какво означава да живееш на село с по-малко от, да кажем, 500 лева на месец. И това са страшно много хора в нашия народ. И в момента вие искате да пълните бюджета, за да може да... Вие, вашето мнозинство, искате да пълните бюджета, за да може да влезете, за да вкарате на сила нашата държава в еврозоната, което ще доведе до фалит. Слава Богу, това ще доведе до фалит на еврозоната и това ще стане. Но вие на практика унищожавате нашия народ. Ето защо ВЪЗРАЖДАНЕ няма да подкрепи този законопроект. Ето защо няма да подкрепим този бюджет. Защото е вреден, защото е престъпен. Господин Костадинов, моля ви, не дейте да обиждате Ивайло Мирчев, че от Крушари, защото той, въпреки че оттам се обижда от темата, срам го от къде е роден, може би от родителите му, но това си негов избор. Сега, основното, за което искам да ви помоля, защото не го споменахте, е това, че загробвайки България само за 2 години, откакто управляват, започвайки втора година с 40 милиарда нови дългове, за тази година една основна част от тези пари ще отидат по превъоръжаване, за да се пазиме от руската агресия и от атаките спрямо България, които се очаква родните евролиберали да случат. Така че цената за нашето загробване да може с наши пари да платим един завод за барут, след което 51% от този завод да е собственост на немска компания. Моля ви да вземете отношение по този казус. Има ли други реплики? Не виждам. Господин Костадинов, заповядайте за дуплика. Господин Ганев, това, което казахте за завода за барут. Една от най-големите лъжи и заблуди, които има в нашата съвременна история, за това колко много на нас ни е донесе Европейския съюз, колко много ни е помогнал, колко много пари е инвестирал в България. Сега преди малко гледах една статистика на Института за пазарна икономика. Соросоидна организация, така че предполагам тук представителите на еничарската част от Народното събрание няма да имат нищо против. 32 милиарда лева до началото на тази година за 18 години членство. 17 всъщност, защото тази година не влиза в статистиката. 32 милиарда, което между другото е само сумата, която ние сме получили, но от нея трябва да извадим парите, които ние сме дали, защото примерно само за тази година членския ни внос е 2 милиарда, защото ние освен, че вземем пари и даваме. Това с завода, което споменахте, е пример. Пример за това как се изнася мръсно производство в България, което ние ще платим и което дори няма да е наше, защото няма да е наша собственост. Там управата, там всичко ще бъде в ръцете на една германска частна фирма. При това германска частна фирма, не държавна, частна фирма. Но така действат хората, на които техни господари не са избирателите им, а хората, които не са избирани от никого в Европейската комисия. Аз видях, че преди малко Теменужка Петкова вдигна ръка. Ще ми бъде интересно да чуя нейното мнение по отношение на това, което аз засегнах, защото наистина този бюджет, който тя е направила, е бюджет на фалита. И тук вече въпросът не е дали България ще фалира, а кога България ще фалира. Вие самия бяхте в Китай. И знаете, и станахте свидетел на това как ръководителят на БДЖ
Лобира за частни фирми. Така ли беше, господин Ганев? Пред китайската държава, пред Китайската народна република, пред най-мощната икономика в света. Ръководителя на държавната фирма БДЖ лобира за частни фирми, защото подготвят БДЖ за фалит и за разпродажба. Така ли беше? Така беше. Тези хора тук трябва да бъдат съдени от Трибунал за национално предателство и за държавна измяна. Всичките! Всичките! Господин Костадинов, моля ви без призиви. Напротив, без подобни призиви. единственото нещо, за което призовавам, е да има справедливост, да има законен съд, да има наказание за престъпленията. Ако вас ви притеснява това нещо, добре, през цялото време говорим само единствено за това. Така че, господин Ганев, ситуацията с този бюджет наистина е ясна. Това е бюджет, който управляващите в момента скалъпват, за да могат да си откупят време. Откупвайки време, за да закупят дни, седмици и месеци от настоящето, те продават бъдещето на България. Пак ще повторя още веднъж. Такова мащабно задлъжняване за 2 години българската държава за последните 150 години от съществуването си след освобождението от турско робство никога не е имала. 40 милиарда лева за 2 години. 40 милиарда лева! И то, забележете, не в инфраструктура, не в нещо, което се произвежда, нещо реално, нещо, което по формулата на капитализма пари, стока, пари, прим, да докара допълнително пари. Не! За заплати и заплащане на други дългове. Ние вземаме дълг, за да плащаме дълг. Времето, господин Костадинов. Времето, госпожо Назарян, на това правителство изтече. Благодаря. Колеги, има ли други желаящи за изказвания? Госпожо Петкова, заповядайте. Благодаря, уважаема госпожо председател. Уважаеми дами и господа народни представители, това, което стана ясно за СУПТО, е, че то се е зародило в Крушари преди повече от 20 години. Това разбрахме със сигурност. Господин Костадинов, само да ви успокоя, че човека с зелките в Крушари едва ли ще ползва СУПТО. Трябва да видим какво предвижда Закона за данъка върху добавената стойност и наредба N18, да видим дали той отговаря на тези изисквания. Той може да му е казал по-хубаво да пита господин Мирчев от Крушари, той ще му обясни за какво става дума. Ама не можем да влезем в детайлите на продавача на сделки. Господин Костадинов, значи трябва вие да ги прочетете, за да можем да ги дебатираме. Нали? И човека, който има интерес, ще ги прочете и ще прецени дали той попада в обхвата на наредба N18 и трябва да прилага СУПТО. Това по отношение на СУПТО. По отношение на дълга. Господин Костадинов, със сигурност това е много важна тема, но и със сигурност трябва да се върнем малко назад във времето и да видим защо се е стигнало до този размер на дълга. Между другото, България е в едно от челните места по най-нисък дълг в рамките на Европейския съюз. Така че, господин Костадинов, причината за това през последните няколко години да има увеличение на дълга е свързана с факта, че години наред се прилага практиката от 2022 насам да се поддържа традиционно дефицит, който е от 3%. Това е максималната стойност на дефицита, който може да поддържа съответната държава. Колкото повече се увеличава брутния вътрешен продукт, в абсолютна стойност и съответно дефицита расте. Този дефицит трябва да се финансира и той се финансира през дълг. Няма как по друг начин да се финансира. Така че това е по отношение на дълга. Само да ви кажа, защото говорите за дълг, да ви кажа, че за периода от 22 до настоящият момент, в период, в който министър на финансите беше господин Василев, ние онзи ден имахме възможност и в рамките на бюджетна комисия да коментираме, ръста в разходите за персонал и разходите за социални и здравноосигурителни плащания, в това число и пенсии, говорим за ръст, е 34 милиарда лева. Това само за 3 години, 4, не повече. Ами казваме ги, ето ги, те са извадени. Ами трябва да се променят законите, господин Костадинов. Всичко това, което влиза в този бюджет, е на база на законодателство, което е прието. Ние няма да нарушим закона. Благодаря ви. Благодаря ви.